Уважаеми дами и господа, за мен е особено приятно да мога да споделя с вас днес някои идеи, върху които работя от години и които са свързани с най-ранното навлизане на човека в Европа. Ние хората сме егоцентрици и затова обикновено се интересуваме главно от нас самите. Ето защо ми се струва, че една такава лекция за нас и за нашето най-древно минало може би ще бъде интересна за определени хора, които се интересуват от природата. Впрочем, виждам, че тук има толкова много хора. Аз всъщност не съм имал до сега толкова голяма аудитория. Преди да си поговорим за времето на най-ранното навлизане на хората, какви са били условията, при които те са можели да навлезат в Европа и откъде са могли да навлезат, нека да ви кажа, че не става дума за хора в тесния смисъл. Това не е Homo sapiens. Не сме ние. Това са първите представители на човешкият род. Тоест на рода Homo. Това са така наречените питекантропи по старата класификация. Всъщност, нека да си припомним откъде тръгват те. Дарвин изглежда, че се е оказал прав и в това, че човекът е произлязъл в Африка. И наистина, най-ранните представители на човешкия род са известни от Източна Африка. Горе-долу по това време, преди около 2 милиона и половина години, са намерени най-ранните до този момент сечива, уръдия на труда, каменни, разбира се. Предполага се, че те са дело на първите представители на човешкия род. Въпреки, че тук има и известни спорове, могат да бъдат, може би, и австралопитеци. Но, така или иначе, тази дата, около 2 милиона и половина, съвпада с появата на най-ранните представители на човешкия род, които следват един след друг. Знаменитият череп КНМР 1470, ако не ме лъже паметта, намерен край Резаут Рудолф, Джордж Лики на времето, 70-те години, става обект на много изследвания. И любопитното е, че не някой друг, а един руски съветски антрополог, който никога не е държал черепа в ръцете си, по описанието на черепа и по добри снимки, установява, че това е нещо различно от това, което досега е било известно, и дава неговото име. Не знам дали се вижда добре, аз лично не го виждам от тук. Homo rhodopensis. Друг, който е, може би, малко по-късен, е известният Homo habilis, открит от Луис Лики, също една емблематична личност в палеоантропологията. Някой смята днес, че Homo habilis може би не е Homo, но така или иначе той е в така наречената STEM група, в групата близка до тези, които са родоначалници на човешката линия. И накрая Homo ergaster, който е може би най-младият, на малко по-малко от 2 милиона години, описан от Гроувс и Мазък, двама зоолози. Много интересни личности, но сега нямам време да ви разкажа за тях. Така или иначе, в Източна Африка преди около 2 милиона години, повече от 2 милиона години, се заражда според сегашните ни представи човешкият род. И той, вероятно, е свързан с първите технологии, първата каменна индустрия. Когато един вид добие смелост, т.е. вече е приспособен към условията на живот, той обикновено се разселва, стига да има наоколо условия, които той вече да познава. И така изглежда, че преди повече от 2 милиона години от Източна Африка хората в широк смисъл са тръгнали на път. Би трябвало първо да са стигнали Северна Африка.
Нямаме много добри датировки, много ранни датировки на находищата от Северна Африка, но тези в Алжир, Аин Бушерит и Аин Ханеш са според палеонтолозите, които са изследвали фауната, на около 1 милион и 800 хиляди години, въпреки че някои смятат, че са по-късни. Би трябвало излизането извън Африка да е на поне 2 милиона години, въпреки че на Арабският полуостров няма такава ранна дата. Но разбира се, не можем да очакваме, че днес ще знаем всичко и ще имаме целият път с най-ранните възможни разселвания. Но ето, ако погледнем далеч на изток, в Азия, виждаме, че в Риват, Пакистан, има останки, които са датирани на почти 2 милиона години. Нещо повече, в Ява има останки с почти същата възраст, а този път е дълъг и разбира се, би трябвало да се очаква, че адаптацията на всички тези човеци би изисквала време. Много интересен случай е Лунгупо в Китай. Когато беше направено откритието, беше казано, че човешка челюст е асоциирана с каменна индустрия. Сегашните обаче изследвания показват, че това съвсем не е човешка челюст. Това е челюст на човекоподобна маймуна, изглежда близка на Лофенг Питека, който в Китай е известен от преди 7-8 милиона години. Това означава, което е изключително интересно, защото е пример на една паралелна еволюция, че може би в Централна Азия и в Китай, където, както знаем, всичко винаги е различно, съвсем друга линия, паралелна на човешката, е имала своето развитие и е довела до почти човешки интелект, така или иначе преди почти 2 милиона години, предшественик, да го кажем, на снежния човек, е можел там вече да прави своите каменни сечива. Много интересен случай, който надявам се те първа ще има да се говори много повече, да се намерят нови останки. Но ми се иска да погледнем малко по-на север и най-близо до Европа, защото Дманиси в Грузия е, така да се каже, на вратите на Европа. И Дманиси, едно находище, което в момента е световно известно с няколко черепа намерени, дават датировка, последните данни са тези на около 1 милион и 800 хиляди години. Това е изключително интересно, защото съвсем доскоро се смяташе, че в Европа няма по-ранни находища на човешко присъствие, човешко в смисъл на човешкият род, от милион години. Дори се смяташе, че са на по-малко от това. Като си мисля за Дманиси, и си иска да ви разкажа, дано да ми стигне времето, за това как аз видях първите останки, когато далеч преди още да бъдат публикувани. Аз се връщах от Монпелие, минавах през Париж и разбира се, исках да посетя наново моите колеги в Природонаучния естествено-историческият музей. И в градината на Ботаническият парк най-неочаквано виждам срещу мен една фигура, която познах и не очаквах да видя там. Лео Габуния, знаменит грузински палеонтолог, при който бях работил години преди това. За голямо мое удоволствие той също ме позна и ми каза: колега, аз тък му идвам, за да покажа една много интересна находка. Поспря се до пейката, държеше една стара кожена чанта от тези, които в детството ми се спомням, че лекарите носеха, и извади от нея една кутия. В тази кутия имаше долна челюст. И попита: какво е това според вас, колега? Аз бях много развълнуван от това, което виждам, и му казаха: ми, не знам, това вероятно е някакъв питакантроп. Да, и аз така мисля, каза той, това е находка от Грузия. Така, Дманиси е, както казахме, пред вратите на Европа. Както ви казах вече, съвсем доскоро се смяташе, че такива ранни находки в Европа няма. Но всъщност не е логично човекът, разселвайки се от Африка, да се движи към Азия,
гледайки на изток, да не погледне на запад. Въпросът е, когато се намира в тази област, която е люлката на всичко, защото оттам тръгват разселванията към Европа от милиони години и на хора, и преди това на животни и растения, въпросът е дали този път Босфора е бил тогава провлак или е бил като сега пролив. И дали е възможен друг път по Северното Черноморско крайбрежие. Оказва се, че палеонтологическите находки могат да дадат данни, макар и непряки за това, кога и откъде е можел да мине древният човек. Ако погледнем картата на Средиземноморието, няколко са местата, откъдето е възможно подобно проникване. И за всички от тях изследователите са мислили, но независимо от това, че на испанците много им се искаше Испания да е мястото, защото Гибралтар, виждате какво е тясно пространството между Африка и Европа, въпреки това тясно пространство се оказа, че Гибралтар по това време е бил на практика непреодолим. Гибралтар е бил затворен преди около 6 милиона години, когато Средиземноморието, Средиземно море специално, се превърнало почти в локва. Но след това той винаги е бил пролив. Там всъщност океанското дъно е много дълбоко. Другият възможен път, за който е споменавано, е през Сицилия, но и за там няма никакви сигурни доказателства. И си остава добрият стар път през Арабския полуостров, Мала Азия. И действително, както се оказва и от палеонтологическите находки, това би трябвало да е сигурният път за навлизане. Тук имаме две възможности. Едната от тях е директно навлизане на човека, което би могло да се случи още преди около 2 милиона години. Другата възможност е една адаптация, имайки предвид в момента Грузия и Дманиси, една първа спирка в тази област и оттам в по-късно време, може би след 1 700 000 години, да започне едно вторично преселване, когато тези хора са вече адаптирани към по-северните условия. И тук виждаме, че теоретически са възможни, има две възможности. Едната е през Босфора, но ако Босфора е провлак, а другата е през така наречената Кавказка епирешейка, както го наричат руснаците, покрай Кавказ и Северното Причерноморие. Ще поговорим и за тези две възможности. Преди години, когато пишех моята дисертация за изкопаемата фауна от находището Сливница, си дадох сметка, че там, където на времето съм бил войник и през кариерата бягах, за да се дойда в София, не съм очаквал, разбира се, че точно там ще намеря тези уникални находки, но си дадох сметка, което ги изучавах, че Сливница дава възможност да се намерят пътищата на най-ранното разселване на много видове. Например, първите вълкоподобни кучета, кучета в смисъл на род Канис, както е наречено от зоолозите, на първите диви овни, на род Пантера с появата на един древен ягуар и на много други чифтокопитни. Това би трябвало да означава, че има възможност за преселване на тези видове от изток, но също би трябвало да означава също отваряне на пространствата, горите, които постепенно отстъпват при една аридизация на климата на откритите пространства. За това говорят всичките тези животни. Както копитните, така и хищниците, които ги следват. И всъщност се оказа, че явлението, палеонтологичното явление Сливница, съвпада с едно климатично явление, наречено захлаждането Мерия в Грузия. Рамките, в които това захлаждане би трябвало да се е състояло, са 2 милиона и 13 хиляди,
което е края на така нареченото събитие Реюнион, и известното събитие Олдовай, което започва затоплянето, започва преди около 1 950 000 години. Сега, когато ви говоря за Сливница, тази дата съм я променил в съвсем последните дни, защото до сега смятах, че находището има възраст някъде между 2 900 000 години. Но фауната от Сливница е изключително близка до тази от Сюнея за едно френско находище. Съвсем нова статия показва, чрез абсолютно датиране на чрез използване на аргоновият метод на вулканските скали, че находките в Сюнез би трябвало да бъдат на поне 2 милиона години. Така че ето можем да говорим за едно разселване на видове при едно застудяване, което е свързано с времето около 2 милиона години. Не казвам, че по това време непременно човекът е преминал, но това изглежда първата възможност, теоретическа възможност, за преминаване на първите хора. От една страна, защото те тогава вече са тръгнали на дълъг път, и второ, защото тогава се откриват тези възможности. Опресняването на водите на Черно море по това време говори за затварянето на Босфора, и това би дало възможност да се използва прекият път. Нека да си представим какво дават видовете животни, намерени край Сливница. Съжалявам, че тук малко се отрязва кадъра, но така или иначе това са латинските научни названия на видовете. Става дума за елени, за други чифтокопитни от групата на кохорогите, каквито са, например, козите, дивите и овните, и други видове, които отдавна са изчезнали. Всички тези видове, благодарение на тяхното систематично положение, на морфологията на зъбите им, на челюстите, на локомоторният апарат, за които можем да съдим по костите, ни дават възможност да анализираме техните екологични изисквания. И ако направим един сумарен анализ на това какво дават тези видове, се оказва, че видовете, които говорят за степни пространства, доминират безспорно. Видовете, които са типично горски, са твърде малко, и разбира се, има видове, които биха могли да използват както горите, така и откритите пространства. Ако погледнем другият възможен анализ, броят на костите на животните, които са типично степни, и тези, които са типично горски, се получава приблизително същата картина. Виждаме, че горските животни във всичките случаи са твърде малко, значи, че ландшафта е бил на практика открит, и аз си представям нещо ей такова. Да видим дали от това време, преди 2 милиона години или малко по-малко, има някакви останки от човешко присъствие. Доскоро се говореше за находището Шияк в Южна Франция, което датирано пак по абсолютните методи на около 2 милиона и дори малко повече години, но каменното уръдие, намерено над датираната лава, всъщност по никой начин не може да се докаже, че от това време, напротив, най-вероятно, то е по-късно. Съвсем нова работа дава абсолютна датировка на Лезиньян-Лесеб, където е намерена каменна индустрия, и то е на около 1 600 000 години, което е сензационно за Европа, тъй като до сега такава ранна възраст никой не даваше. Една съвсем нова италианска работа говори за намерена каменна индустрия в Оливола, едно много известно италианско палеонтологическо находище. Авторите обаче не дават никакво обяснение за тази дата, така че ще чакаме от тях някакви нови вести. И едно румънско находище, което е публикувано през 80-те години от двама палеонтолози. Не знам защо ми се струва, че тук трябваше да има една картинка, която е изчезнала мистериозно. Там бяха снимани каменните уръдия. Лошото е, че дявол Милочио не може да бъде датирано пряко,
А тази датировка се дава благодарение на проследяването на геоложките пластове, които водят към едно друго палеонтологическо находище, което по фауната си би трябвало да има тази възраст. И в най-последно време на Атаманският полуостров групата на Счелински намери ново палеонтологично находище, където има също и каменна индустрия, според тях, и където древните бозайници говорят за една възраст около 2 милиона години. Ако това се окаже наистина така, това ще е едно изключително интересно потвърждение, че още по това време човекът е можел, тръгвайки от Африка, да погледне първо наляво към Европа. Тук трябваше да има картата на Европа, на Средиземноморието, в което бях означил тези находища, в които има каменна индустрия. И интересното е, че ако можем да говорим, ако преди това говорихме за възможни навлизания на човека, то тук, нека да си представим, че това е така северната граница на Средиземноморието. Тук някъде е Черно море, а тук някъде е Африка. Африканското крайбрежие. Атапуерка е в Испания, разбира се, Пиро Норт е в, макар че е Норт, е в Южна Италия. А Козарника е знаменито българско находище. Може много да се говори и да се спори за датите, за датировките на тези палеонтологически находища, в които има и каменна индустрия, но аз лично мисля, сравнявайки фауните, че те имат почти една и съща възраст. И в това няма нищо нелогично. Можем да допуснем, че това е една вълна, една определена вълна на разселване, която има тази възраст. Това е на началото на така нареченият епивилафранк, едно ново засушаване, при което човекът е използвал едни пейзажи, един ландшафт, който е познавал от Африка или който е познавал, да речем, от Мала Азия. Така че аридизацията, засушаването при всички случаи е дало възможност на човешкото разселване. Ами тук имаше една хубава снимка, с която се опитвах да ви представя каква трябва да е била природната обстановка от времето, което току-що видяхме. Видяхме го отчасти, разбира се, но това бяха тези палеонтологически находища с датировки около 1 200 000 1 300 000 години. Благодарение на едно гръцко находище, палеонтологично находище с богата фауна, това са видовете от тази фауна, можем да си представим, следвайки същата тази схема, която ви представих за сливница, какви трябва да са екологичните изисквания на видовете. И се оказва, и тук бяха тези схеми, че наистина странно как може да се случи това, но няма значение. Мистерии. Може би вампирите са някъде около нас, за които ще чуем по-късно. Така или иначе, бих искал да ви внуша, ако не може да видите, че тези видове животни говорят за една природна обстановка, в която ландшафтите са преди всичко открити. И Таманският полуостров с разкритията на професор Счелински, за които стана дума преди малко, дава едно ново развитие на нещата. Синя ебалка и родники, две палеонтологически находища, в които костите са асоциирани също с каменна индустрия, показват и тези видове. Аласмотерият, който е 32% от всички кости, и мамутите, древният мамут, трогонтериевият мамут, 64% от всички кости, говорят за изключително преобладаване на видовете на откритите ландшафти. Ето защо можем да си представим, че и там, по това време, преди около 1 200 000 или малко повече години, ландшафтите са били открити. Тоест, ако се върнем към идеята за тази вълна на разселване, виждаме, че всичките тези находки, свързани с човешко присъствие, са свързани с едни открити ландшафти. Това всъщност трябваше да покаже едно резюме на казаното до тук. А то е,
първо, че има теоретическа възможност първите човешки разселвания на човешкият род в Европа да са започнали изключително рано, още преди около 2 милиона години. Другото, което можем да направим като извод от казаното и видяното до тук, или поне от казаното, защото не видяхме много, е, че във всички тези случаи природата е била с доминиране на откритите ландшафти. Сигурната вълна на разселване, най-ранна, е тази. Но можем да очакваме, че ще намерим и други находки. Аз така не без гордост бих искал да ви кажа, връщайки се на Пиро Норд в Южна Италия, че мисля, 7 години преди италианците да публикуват намереният зъб, човешки зъб оттам с каменна индустрия, аз си бях позволил да предрека такова намиране, защото фауната показваше разселване от изток. Така че можем да очакваме по ранни дати, дай Боже, да се окаже, че съм познал, че около 2 милиона години вече е можело да има човешко разселване. Но при всички случаи може да се каже, че аридизацията, откриването на пейзажите, намаляването на горите и остепняването е дало възможност на човешкото разселване и това едва ли е случайно, защото в Източна Африка човешките същества, първите представители на нашия род, са били адаптирани именно към такъв пейзаж, към такъв ландшафт, към такъв начин на живот. И те съвсем естествено ще го търсят, отивайки и на север. Така че съвсем логично е да смятаме, че те са се разселвали първо в южните части на Европа и тъй като може да ми вярвате, че Атапуерка е в Испания, Пиро Норд е в Италия, Козарника в България, т.е. това е южната част на Европа, виждате, че най-ранното навлизане е някъде в тези ширини. Е, последният кадър излезе. Бих искал... да ви благодаря, макар че не съм упълномощен, от нашите най-древни предшественици, които са се борили мъжки, за да съществуваме ние днес. Благодаря ви.